Ние забравяме за чашката, що ме хвърлим в кофата, но тя не изчезва бързо и лесно. В много от картонените чашки има тънък слой пластмасово фолио. То пречи те да се рециклират, а разграждането им отнема поне 30 години. Виждаме ги на плажа, в гората, в почвата, дори в морската вода. Виждаме как пластмасата се разпада на все по-малки частици, които попадат в телата на хората и животните. Решение има! Носете си чаша за многократна употреба или изберете керамична. Споделите, че само чашката за многократна употреба е алтернатива на пластмасовата. От нас зависи да изберем истинска чаша.